Премиерът Николай Денков даде пресконференция 60 дни след като беше сформирано правителството. Той обясни, че не са имали комфорта да имат 100 дни, с които да навлезнат в работата, но се е наложило да стартират максимално бързо. Приехме детайлна управленска програма, която представя нашите цели и как да ги постигнем. Тези пожари наложиха да включим допълнителни дейности в управленската програма и работата по тях отнема много енергия и време от работата на екипите в министерствата. Така ще бъде и през следващите месеци, защото от примерите, които ще ви дам, ще видите, че става дума за милиарди левове и за сериозно забавени реформи и действия, от които могат да произтекат тежки последици за икономиката и за хората в страната. В някои от случаите става дума за очевидни управленски грешки и нарушения на правилата. Използвам случая също, с примерите, които ще дам, да разбия един мит, който много системно започна да се появява и да се пропагандира през последните седмици. Това е мита, че служебните правителства работят безупречно, като противопоставяне на редовните правителства. Премиерът даде няколко примера, които според него показват грешни решения. Първото, за което говори, е бюджета за настоящата година и раздутият според него дефицит от 6,4%. По плана за възстановяване и устойчивост има забавяне, отбеляза Денков. Реформи и инвестиции, които трябваше да са завършени до декември миналата година, са изпълнени само наполовина. Затова в момента сме в риск средствата от второто плащане да не могат да бъдат получени до края на тази година. Критики бяха отправени и към плана за въвеждане на спешна медицинска помощ по въздух и създаването на инфраструктура и логистика за извършването на полети. И в момента сме в изходно положение, заключи Денков. Премиерът увери, че има добър диалог с вице-премиера и министър на външните работи Мария Габриел и обясни, че напрежението около формулирането на управленските решения идва по линия на споровете в Народното събрание.